Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови жените да готвят с удоволствие. Знам, че жените в днешно време са изключително заети. Опитват се да правят хиляди неща наведнъж. Затова, за тяхно улеснение, заедно с Олимпус, създадохме няколко видеорецепти, които са лесни, бързи за приготвяне и не на последно място здравословни. Здравейте! Днес ще готвим нещо много интересно. Една южноамериканска рецепта – емпанадас. Тях може да срещнете както в солен вариант, така и в сладък. Днес обаче ще ги изготвим в техния солен вариант. Плънката ще бъде, разбира се, с извара и това ще направи емпанадас малко по-здравословни. Но преди да започнем с плънката, трябва да приготвим тестото за емпанадас. Така че започваме с 3 чайни чаши брашно. Тестото е много лесно да се направи, тъй като всичко се слага в една купа и просто се разбърква. Слагаме сол, 2 чайни лъжички, бак пулвер, отново 2 чайни лъжички и половина и една чайна чаша студена вода. Преди да сложим чаша студена вода, трябва да сложим патешка мас, 100 грама. Ако нямате вкъщи такава, може да използвате масло, може да използвате друга мас, каквато имате. Размесваме първоначално, преди да сме добавили водата, съвсем за кратко. И сме готови да добавим нея. Изливаме я наведнъж. И започваме да месим. След като замесихме вече тестото, сме готови да го оставим в хладилник за 1 час да отпочине и да стане готово за оформяне на емпанадас. Оставяме го в фолио. Слагаме тестото да отпочине в хладилника и се залавяме с приготвянето на плънката. Започваме приготвянето на плънката, като първо сложим 100 грама чоризо в нагорещен тиган. Слагам го без мазнина, защото в него има доста и сам ще пусне. Трябва да запържим първо него, след това ще добавим малко от пресния чесън. Добавяме и пресен лук. Разбъркваме. Добавяме и ситно накълцаната чушка. Подправяме с мъничко киньон. Съвсем малко сол. И разбира се малко черен пипер. Готови сме с запърженото чоризо, чушки, пресен лук и пресен чесън и сега е време да добавим изварата. Тя ще направи плънката много по-кремообразна и вкусна, разбира се. Добавяме около 3-4 супени лъжици извара и разбъркваме. Набръсняваме флота, върху който ще разточваме. Слагаме тестото. Доумесваме го малко. Сега имаме един почти кръг. С помощта на тази красива чаша, тъй като нямам ринг, а и вие вкъщи, ако нямате ринг, просто използвате чашата, която най-много ви харесва. Си изрязваме кръг. Ето такъв. Това е идеалната дебелина на ринга, който трябва да се получи. Той не трябва да е в никакъв случай дебел, но трябва да е прозрачно тънък.
Вече сме готови с тестото, готови сме и с плънката. Преди това трябва да имате подготвена тава с хартия за печене в нея. Така ще печем емпанадасите. Слагаме по малко плънка и затваряме. Преди да сложим емпанадасите да се пекат, трябва да ги намажем с жълтък. Разбъркваме ги и намазваме всяка една хапка. Нашите емпанадас са готови да бъдат изпечени. Ще им бъдат необходими 15 до 20 минути във фурната или до готовност. Нашите емпанадас са напълно готови и ги изваждаме от фурната. Направо ги подреждаме върху едно плато. Просто истинско.